Здравейте и добре дошли в новото видео. Най-накрая снимам влог и няма да познаете къде съм. В Бургас и с моите хора. Чакайте да ви покажа. Ради! И мама! Днес, а всъщност нощи пристигнахме в Бургас, пътувахме посред нощите, пътя беше затворен, пропуснахме една табела заради... И минах покрай някакви села. Да, и пътя се удължи, стана 4 часа близо, по принцип го взимаме за 3 часа. В Бургас сме по повод на това, че правим огледи за сватбата. Днес бяхме на един оглед, като няма да издаваме къде е бил този оглед. И утре предстоят още 2, като за утре са във Варна. Ще пътуваме до Варна. Няма да издавам местата, то не се знае къде какво. Но да, тъй като все още не знаем кое ще е мястото и не искаме да ви го споделяме, за да може да бъде изненада. Друго, какво ще споделиш? Сега сме на разходка, ходихме до моста, много е красиво, да, с мама, тъй като баща ми е на работа. И е много красиво, ето може да видите. Днес как сме оцелили хубаво време. Много е хубаво. Вау! Много съм щастлива, че излязохме на разходка. Прибрахме се сега вкъщи, ще се приготвяме да вечеряме. Обиколихме морската градина, разходихме се по центъра, ходихме и до мола. Между другото тези балони, които виждате отзад, ето колко са много. Са надути, защото по-рано през деня правихме снимка за Свети Валентин, кампанията ни за Genesis, която в момента тече, когато кача това видео, все още ще тече, защото ще... Всъщност, вярвам да тече все още, така че ако все още тече кампанията, ще оставя линк долу в описанието. Имаме код за отстъпка, код Valentine за 15% отстъпка на всичко в уебсайта на Genesis. Също така, след като се разходихме в морската градина и в центъра, отидохме до мола, тъй като вече моловете работят, да се надяваме, че няма да затварят, както и фитнесите. Разгледахме магазините с мама, аз си купих няколко блузи, които може би ще ви покажа след малко. И също така си купих парфюм, за което съм много доволна, защото моят парфюм почти е пред изчерпване, остава наистина много-много малко. Доста от вас са ме питали какъв парфюм използвам, затова тук на екрана ще го сложа на снимката, тъй като в момента не е тук в стаята. Много съм доволна от този парфюм, Bottega Veneta. Той ми беше подарък от наши приятели и го използвах вече от над една година, година и 2-3 месеца, като съм използвала само него. За ежедневие, за официални поводи, единствено само с него съм се пръскала, като днес си купих ето този парфюм на марката, ето този, марката е Карл Лагерфелд, надявам се, че много от вас са чували, тъй като тази марка много нашумява в България в последно време, дрехите и обувките наистина са много хубави, защото дизайните са много различни. Аз честно казвам бях малко скептична за парфюмите, тъй като просто до сега не бях чувала кой знае какви отзиви. Този, който аз си взех, е със сладника вкус и е наистина лек, не е натрапчив, не е тежък, като ще го използвам за ежедневие, за абсолютно всеки ден и искам да си купя някакъв, който да бъде по-тежък и да го използвам за по-официални събития и за срещи, т.е. да не го използвам всеки ден и толкова често. Може да оставите коментар, момичета, какви парфюми използвате, вашите любими по-тежки аромати, за да може да ги разгледам и да реша кой от тях да си купя. Ще съм благодарна, ако си оставите вашите отзиви за тях. Вижте мама каква вечеря ни е спретнала. Това е салата с цвекло, морков и ябълка. Отгоре ще сложим сос от нар. Става още по-вкусно. Аз имам рибка. Радостин също има такава салата, само че той има олеса зеленчуци и пилешко месо. Това е една риза, която си взех днес. Дори не я бях пробвала. И реших да я пробвам направо вкъщи и стои доста добре, като не си отива чак толкова с това дънки. Ако сложа черно дънки, мисля, че ще стои по-добре. Иначе е много хубава и много ми харесва. Тук отдолу е с ластик, може да видите, което доста различно. До сега съм нямала такава. Като бях по-малка, имах в подобна шарка риза и много си я харесвах. Мисля, че беше тогава от Тера Нова, пък тази от Нью Йоркър и струваше 10 лева. Беше супер намалена. Обаче пък е много сладка. Аз много рядко влизам в Нью Йоркър, Тера Нова, но понякога си харесвам по едно-две неща и наистина са
сполучливи. Сега ще хапваме от вкусният чизкейк с тиква, който мама е приготвила. Вчера отново хапахме от него, много е вкусен. И затова ще сложим на екрана рецептата, по която тя го е направила. Може ви да си го направите. Тя е използвала 100 грама захар, но вие може да замените с 100 грама стевия или еритритол, за да може да бъде по-ниско калорично. О, много яко изглежда. И е много вкусно. Втори ден на огледи. Преди малко свърши първият ни оглед за деня. Намираме се в близост до Варна и сега спряхме малко да хапнем преди вторият оглед. Какво нагълваш? Плешко пиленце. Оха, да, за протеин. Минахме през Калфланд и взехме някои неща, салатка. Аз си признавам, че хапнах малко баничка с сирене, както и протеиново барче. Какво мислиш за първият оглед, който направихме? Аз мисля, че беше брутално мястото, беше което видяхме. Да, и мога да кажа, че ми останаха очите по него. Много, много ми хареса. Нямам търпение да може и вие да го видите. Ако е това място, разбира се. Защото все пак сега отиваме на следващото, което също е много хубаво. Ние по принцип искахме да снимаме. Да. Чакваме от местата на... които ходим сега, обаче просто всички казват да се снима, защото съответно местата са зазимени и не изглеждат така, както биха изглеждали лятото и не искат да се създава един вид лоша реклама. Да, защото... когато... което е разбираемо. Замисли се, разбираемо. И аз не бих искала да ми снимат комплекса, ако е зазимен. Не е толкова зелено, не е толкова красиво. Mm-hmm. Получава се една антиреклама. И всъщност, понеже ние така представихме нещата, че искаме да снимаме всички огледи, а пък ние ще изберем само едно място и става антиреклама, да, за другите места. И за другите места ще стане пък още по-голяма антиреклама. Да, така че прави са хората. Когато изберем място, ще снимаме само него. Сега ще направим 3 огледа общо. И от тези места се надявам да може да изберем едно, което да се проведе нашата сватба. Ще изберем. Сега ми останаха очите по това. Беше толкова красиво и различно, което е всъщност това, което ни впечатли. Да. Мама и тати също са тук с нас. Ние всъщност сме с тяхната кола. Ради шофира. Имаше доста завои по време на пътя и малко ми стана лошо на нас с мама отзад. Но всичко е окей. А, вижте го! Фитнес... инфлуенсърът на гъла банчка със сирене. Това е протеинов бар. Не, поне кажи, че се извара вътре. Протеинов бар с опаковка на баница. Тук се събраха и две кученца. Чакат да, Радко да им даде шунка. Цяла глутница от Варна ще пристигна. Ма виж как се радва, дай му малко. Аз там се радва толкова, че не да. Ой! Да не се сбият. Не. Сега да не ти скочи в колата. Привет, последен ден в Бургас. Вчера не успях да снимам последните ни впечатления от последното място, тъй като брат ми дойде на гости в къщи и имахме една хубава вечеря, хубаво време, говорихме си до късно. След това заспахме, бяхме много изморени. Сега Радко е по потници, тъй като Бургас е 17 градуса. О, да. Аз съм с Яки. Много е добре. Да, не, то цяло сме в България, в момента температурите са над 15 градуса много на всяка град, така че... Времето се е побъркало. Много е много чанто това време. Преди седмица беше страшен студ в София. Имаше сняг. Много сняг. И сега 15 градуса. Сега е пролет, февруари месец. Едно време, помня, дори в Бургас беше много по-студено, отколкото сега. Тръгнахме да говорим за огледа. Какви ти бяха впечатленията от последния оглед? Аз само искам да кажа, че всички знаем това, когато харесаме дадено нещо, било то просто един предмет или било някакво място за конкретно събитие, как следващите места или следващите предмети, които видим, виждаме точно предмета или място, което сме си харесали и търсим същите неща, които е имало в него. И точно това се случи при мен вчера. Видяхме последното място, на мен лично ми хареса, но просто не беше като другото, което си харесах повече. Което беше... наистина, доста, доста хубаво. Да. Някакси не те грабна просто. При мен също. Дали имаш някои неща, които бяха хубави? Със сигурност ще е хубаво, ако се направи сватба там. В смисъл такъв, ще е изключителна сватба. Да. Но просто със сравнение... с сравнение... не, в сравнение. Да, в сравнение. В сравнение с предното място,
Няма база за сравнение, защото просто имаше неща, които куцаха и на мен лично не ми харесаха. На мен лично на последното място ми хареса много гледката от самия ресторант, на който може да се направи събитието. Гледката беше изцяло към морето, голямо пространство, докато на другото място беше по-малко пространство за, за ресторанта и гледката не беше толкова открита, но пък място за церемонията беше на много по-високо ниво, отколкото на, на това последно място. Да, пък и на това място, което харесах най-много от всички, там ресторанта може да не е чак толкова голям, обаче има една огромна поляна отпред, на която ако излезеш, отново виждаш цялата гледка и реално има отворено пространство, на което хората могат да излезат, да подишат въздух, докато на предното, на последното всъщност, докато на последното няма тази възможност. Трябва да седиш цял вечер в ресторанта, което аз не мисля, че е много окей. Okay. Да, защото всеки иска да подиша малко въздух по някакъв време. Че това, което гледахме първо, като първо място вчера, си има доста предимства. Вече трябва да видим с цените как ще стоят като нещата, оферти, защото да, какви ще са офертите, защото със сигурност ще има разлики и трябва да се видят какви ще бъдат тия разлики. То да, винаги да по-хубаво да може да има. Трябва да се изварят плюсовете и минусите от местата и просто да, да видим кое ще бъде най-удачно, защото все пак кое ще бъде най-удачно за нас, за родителите ни като средства. За място, което видяхме първия ден, то беше в близост до Бургас, а вчера местата бяха в близост до Варна. Това място близо до Бургас нямаше за мен нищо общо с другите две места и аз нали така си ги нареждам по места. То би било на последно място лично за мен. На Радостин му хареса. Да, то пак е много хубаво място. Това близост до Бургас, но... Пак е много хубаво място, но... Самата гледка... Сравнение с тези места вчера, да, където посетихме, най-вероятно заради самата локация, на която бяхме, няма... за сравнение. Място ти, как да кажа, предлагат и възможност за церемония на плажа, на пясъка. Другите места предлагат на високо, с невероятна гледка и така нататък. Не, че гледките на всички места не са хубави. Не, че гледката на първото място не е хубава. Пак е много хубава, но... Просто на едното ти спира дъха гледката и не спираш да гледаш, а на другото ти е нещо обичайно, нали, което хората къптият на плажа го виждат така или иначе. И сега следващата стъпка, разбира се, е да видим офертите от различните места, да сравним плюсове и минуси, както вече по-рано споменахме, и да видим с кое място ще действаме, защото наистина не остава много време до сватбата, имайки предвид, че сватбата ще се провежда на морето, което като локация за някои от нашите гости, които искаме да поканим, най-вероятно ще... Най-вече от вашата страна. Да, най-вече от моята страна ще е по-проблемно, просто защото разстоянията са много големи. Настаняването също трябва да организираме за тия хора, които ще се гости и така нататък. Доста неща има, които да се направят. Въпреки че дори за от моята страна, моите родители гостите, ако трябва да пътуват на това място, което ние искаме, пак пътя отива 2 часа, което не е толкова кратко разстояние. Общо взето си е доста път. Да. И от всички страни. Ама който иска да дойде на сватба, ще дойде. Сега пък не може да направим една във Враца, една във Бургас. Няма да направим в Пловдив, за всички страни. По средата някъде в... Там някъде, да. Ето го пръстенът, вече полиран. Изглежда като чисто нов момента. Ето тук отдолу се беше понадрал, тъй като аз тренирам с него. И при някои упражнения, например като тяга или пък набиранки, се опира пръстена и съответно се надира и трябваше да бъде полиран. Сега изглежда като чисто нов, точно както в деня, когато Адостин ми го подари. Дойдохме сега да направим една тренировка, тъй като вчера не успяхме да тренираме. Аз днес ще направя цяло тяло. Вчера трябваше да направя горна част, а днес долна. И затова ще ги обедня. Започваме с загрявка и преактивация за долна част. Let's go! Включвам се на VoiceOver, за да ви кажа, че обмислям следващото видео да бъде влог, в който да ви покажа с какво се храня през целия ден, докато съм в период на покачване на килограми. Точно така, full day of eating. Знам, че на много от вас са ви интересни такъв тип влогове. Не съм снимала подобен клип от вече повече от една година. На мен също ми липсват. Може да погледнете предните Full Day of Eating видеа, които съм правила. Тази седмица се заемам с неговото заснемане. Също в този блог ще ви споделя защо вече тренирам 4 пъти в седмицата, а не 5, както тренирах до този момент, и някои промени в упражненията и повторенията, които правя на тях. След тренировката хапнахме набързо, оправихме се и отидохме да се видим с моята най-добра приятелка Мария, а след
срещата ни с нея. Отидохме на гости при баба и дядо, брат ни също беше с нас и стояхме при тях до 1 часа през нощта. Говорихме си, смяхме се, много се забавлявахме и беше един прекрасен завършек на днешния ден. Благодаря ви за гледането на този влог. Ако той ви е харесал, ще съм ви благодарна, ако цъкнете палец нагоре и не забравяйте да се абонирате за моят канал с камбанка, за да не пропускате останалите видеа, които предстоят да бъдат качени. Целувки от мен и до скоро!